което ни доставиха в сърцата, в душите с прекрасните си виртуозни изпълнения на последният един час. Разбира се, искам да благодаря на господин Герджиков, на госпожа Кирина, и само искам да завърша с това, че следствие на вълшебството, което изпитахме тук, смятам, че всеки един от нас стана поне малко по-добър, което е нещо много голямо. Подаръци от община Карлово и надявам се, че есента на конкурса, който всяка година се открива Розата на Евтерпа и се провежда тук в Карлово, наистина ще имаме много повече участници и, разбира се, много повече слушатели. Perfecto.